Добре дошли в новото видео. Тук плува, бе. Тук вземам Калича като мой асистент, оператор, навигатор, шофьор и всичко останало. Защото аз не се наспах заради нощната ми смяна. И той се грижи за мен днеска, за моята безопасност. И така двамата с Калича тръгнахме към Приморско, за да свършим работа. Видяхме се с приятели, снимахме с дрона, говорихме си. След това отяхме на плаж, като си мислихме, че свършихме много хубава работа, но накрая се оказа, че абсолютно нищо не сме направили. Добре, гледайте сега. Направо сега гледам клиповете, които правихме на бунгалата. Нали с дрона няма проблем, там са много хубави кадрите, обаче с бунгалата са много зле. Не, това еди по-бива. Ама имат други, например, ето и да кажем. Нали, идеята е да снима някакво real estate, обаче явно не съм добър с това. В този тип снимане. В смисъл, много тегаво. И сега хората ще са разочаровани, ама какво да се направи. Ей, скъпи приятели и подрастващи. Какво? За пореден ден сме на Кея в Китен. Изглежда по-добре морето този път. Мега, как стана това, брат? Да, бе, някой е метнал и те стената и да, изглежда по-чисто от преди. Аз вземам плавниците от цак. Вау, съм като патица. Пингви. Апа. Скачал. Боже, как може се метам като триба, бе, човек? Ужас. Какво, бе? Деца по $1400 на смена. Смете, $200,000 оставаха чисто 5 смени, $1 милион. Отделно се държеше една база от Китен, пак с 200 легла. Към 2 милиона. База у Лозенец с 700 легла, база на обзор 2000 легла. Това са $5 милиона. За цели 5 айзма. Кой е? Но руснаците. На следващия ден се видях с Велката, за да проведе едни неща, които беше купил преди време. Отидохме до морската, видяхме се с момчето и след това отидахме някъде да се чилваме. Имаме успешна сделка. Какво ще кажеш? Сърбеш. Искам да ям. Сега, дами и господа, се случва нещо много интересно. Отиваме при Калоян да му помогнем да си изтегли парите. Но забавното нещо е, че ние докато стигнем там, той вече няма да има в сметката, тъй като целият пазар е надолу. Значи, маняци, взехме си малко вискенце, количка и ще поем като най-дърти пияници в стария парк да пием. Отиваме на скарите в стария парк в Зорница. Та, скари няма там. Дай от тук. Ще пием, пък и на мен ме е лошо, нали алкохола дига кръвното. И ще видим резултата след това. И ще видим дали ще се оправя. Сега ще ви разкажа една много реална история от вчера, когато ми стана лошо по същия начин и бях в центъра и се разхождах. И изведнъж викам нещо корено, боли, замаляло ми. Взех си едно патронче мента с водичка студена отделно, отпусна ми стомаха, спря да ме боли. И също така се оправих след това и ми беше много добре и много отпуснато. Така че хора, пиете алкохол, друсайте се, това нещо много помага. Ебавам се за всичко това, което казах, хора, освен за алкохола. Той наистина помага при определени моменти. Да видим, в затруднение. да видим дали на мен ще им помогне, защото направо
Не е замаляло. 5-6 дена подред само в Китен ходят там на съгмурками такова. Това няма тя лошо. На слънцето на пека. Преди това... Не са... Слънчето се облъчило на макса. Гледа, аз съм станал черен като циганин. Да. Значи, тук сме в стария парк. Той направо вече не е стар парк, той е нов парк. А представяш ли си, тук преди години са били гробища. Тите с плочки, то по-хубаво от морската станало. Виж тук, виж какво прецизно, гледай. Как са го сляли. Направо, Рязали са плочки, ма са рязали. направо са правили кръстовища. Не, добро. Добре. Сега само да си намерям нашите шахматни пейки. Бърках се, брат, не знам в кой парк. Има прекалено много скари. Скари. Там виждам една скара. Не, има прекалено много пътища преди тук. Минаваш и там влизаш в гората, и пресрел си. Виж, даже допълнителни пейки са сложили. Тук банкети ще правят. Това са го носили 4 човека тая пейка. Да. Още е мистерия как са се довлякли до тук пейките. Както и построяването на пирамидите. Виж, тята с пейка пък е щупена тук, ама аз седна и тук. После не сме си го направили хубаво, там не е светлината. Как да не сме? Там има 2 скари, бе. 2 скари. Там още една идва към мен. Аре сипай. Че аз ще седна и тук. Здравейте, хора, в момента сме на една скара. В момента ще правим подкаст, ще обсъждаме. Какво ще обсъждаме, бе? Аз знам какво ще обсъждаме. Днес ще обсъждаме темата с... Еукариотните клетки. Да, и с надупването на Везувий. Да. Защото Везувий, като го надупят, и половината планета изчезва за него. Ай. Айде на здраве! И така седнахме да си пиваме, говорихме си, дойдоха още приятели, забавлявахме се, смяхме се и всичко си мина супер. На следващия ден обаче реших да отида на село и си казах защо да не взема и велката и така двамата потеглихме, като преди това се отбихме до морската да видим още приятели и след това си фанахме пътя. Айде бе, луда главо! Луда главо, ние отиваме да пиеме на село. Тей, вече сме в колата. Това е, няма друго, в колата сме. Бе, много съм хубав, брат. Аре, световара колко е, бе. Дами и господа, светофара е нереално. Какво свириш, бе? Макет ти деба, пичка ти материна, бе! Караме към село и видяхме много яки слънчогледи. Верно е. Точно към залез. Бе, много съм очуден как все още не е залязло слънце. Настъпаха на конда, брат. Наистина му е дена. Те са по-високи от нас, бе. Малко повече са пораснали от обичайните. Опа! Айде, излизаме. Опа! Велката вече е до колата. Много хубави слънчогледи, много високи. Глей, целите ми обувки станаха в тръни и ми подат. Какво са прави? Ти с тези чехали? Направо влязах в джунглата. Това е положението. Аре, той щастливо се. Виж го бе, Лазари! Пари! Какво? Не, иди. Тук. Много е щастливо. Стига. Какво? Каква е тая радост, бе? Ай на ново. Втората част. Ще спрека. Пак на ново. Ще спрекаш. Отиваме долу в центъра. Още едно куче. Няма проблем. Те си играят, остави ги. Айде, стига бе. Айде, те се играят, остави ги, те си играят. Аре! Не знам. Ама много стара да набари. Айде, тук е двамата. Отдолу ли ще минаваме? Айде, лати, и двамата тук. Бързо, хайде. Виж това, какво бърда? Айде. На момент само си поръмжават. Я да поръмжа. Баре да играем ключеци. Ключеци. Лапата да правя пени. Пак сме тук.
Спиша. Добре. The fuck? Добро утро. Но яко да станеш рано. Още ми се спи, макар че седяхме до късно. Но все пак е много яко да се събудиш рано. Бари? Какво става, Бари? Нико. Кой хидно гледа. Честно, хич не ми се трябва тук, ама трябва днеска по някое време. Отиваме до центъра, да го покаем какъв е хубав центъра. Той село е едно рандъм село, което не е като нормалните села. Тук няма магазини, няма павилиони, няма кръчми. Има шейх, който е дошъл от Дубай тук. Тук няма нищо, което само е чара. Това е великият център. Виж, малко прилича на там една кръчма, ако се направи. Тук някой да ходи. Няма кой да я прави. Искам да разгледаме. Да правим село тур. Да видим какво има вътре. Вероятно са влизали хора. Сигурно. Така, това е оградата за училището. Там е театъра. Е поизоставено, ама... Ето, почти всички села се изоставя. Така. Нека цяло селото се е много гочно. Обаче няма никакви хора, никой не живее почти. Идваш ли? Има няколко семейства, баби, дядовци, ама... виж вътре какво става направо. Да не ходим там, че може да пропадне. Преди са живели бая. Там е театъра, ама някой друг път ще го показваме, че нямаме време много. Я дръж малко да завърша. Изглежда, може би тук всички села почти са били пълни. Да бе. Но идва един момент, в който вече тук става неизгодно да се работи и да се живее. Хората бягат в чужбина. Не, по градовете, големите. Това е другото. Обаче все пак. Накрая се такова правим. Тук изостават къщите. Ето е ясно това нещо. И всичко остава порутено. Това е ясно, ма те по чужбина. Между другото някои от тях започват да се връщат вече. И почват да се връщат към селата, да си правят къщи, защото може би интересът се увеличава, ама ако успеем да видим някакъв по-така сериозен ръст. Аз май се опарих на купривата. То е аз малко ден. Да. Това е нашето село тур. Продължаваме напред. Село Кур. Не.